Здравейте, казвам се Василий. Това видео по-скоро е за моето младо аз. Нещо, което ми се би искало да видя, когато бях на 18 или 20 години, когато тепърва навлизах в реалния свят. Някой възрастен да ми даде съвет. Какво мога да направя, по какъв начин да подходя към света и към нещата около мен и дори самия мен. И тук съм си изкарал 12 точки, които смятам, че ако се започнат рано, биха имали огромно влияние върху това как бих бил се чувствал на 30 в момента. И колкото и глупаво и смешно да звучи, първата точка е спортуване и разтягане. Работя като монтьор и строя електроцентрали по цяла Европа. Работим по 10 часа на ден, понякога по 6 дни в седмицата, което за един месец, деца вика, от 45 до 60 часа на седмица работа е много. Изключително много са натоварва тялото и смятам, че с едно обикновено спортуване по 2 тренировки на седмица просто е така за тонус и едно разтягане, колкото да се поддържат стави сухожилия, в момента бих се бил чувствал доста по-добре, тъй като повечето колеги, които са тук, всичките имат проблеми. Кой има проблеми с краката, кой има проблеми с гръбнака, всеки има проблем, всеки е щупен, защото работата е изключително тежка. Монтиране на трансформатори, деца по 3-6 тона, пускане на заземяване, което е по 120 квадрата и нагоре, монтиране на трасета и какво ли не друго. И наистина се иска да имаш добър тонус и запазено тяло, защото колкото и да работиш, натоварването се трупа и по едно време се счупваш. Втората точка е режим на сън и почивка. Колкото и безсънни нощи, парти нощи да съм имал като ученик и в ранните си 20 години, всичко ми се струваше като глупости, бях много здрав, бях магаре, бях кон, можех да си позволя да не спа, можех да правя каквото си искам. Сега, ако не си получа дозата сън, като стана в 5 сутринта и си проклинам живота. Така че режима на сън, да си научиш тялото, да дисциплинираш тялото си да ляга всяка вечер по едно и също време и да става по едно и също време, енергията, която имаш е в пъти по-различна. Не ти трябва 5 часа горе-долу, за да дойдеш на себе си, и не ти трябва 20 кафета и 5 Red Bull. И почивката. Едно от важните неща е да се научиш да си отпускаш и тялото, и главата. Защото в повечето случаи, когато легнеш вечер да спиш, ти не можеш да заспиш, защото мислите ти са навсякъде. Трябва да се научиш да изключваш, за да можеш да заспиваш и да можеш да си почиваш. Било просто е така, спираш си за един час всякакви медии, социални медии, изключиш абсолютно всичко, телефони, таблети, телевизори. Просто е така леко да се поразтегнеш, за да можеш да отпускаш тялото, да започнеш да отпускаш тялото и да се опитваш по един или друг начин да оставиш всичкият този фон, който ти е в главата, постепенно да угасва. И самата ти глава, самият ти мозък сам да се настройва за сън. Би било много полезно за теб. Също така масажи. Да, при тежък труд. Той не е само при тежък труд, въобще масаж е много хубаво нещо, което реално
нито в България, нито в чужбина струва кой знае колко. Така че силно препоръчвам веднъж в месеца, 2 пъти в месеца да се ходи на масаж, цяло тяло е така за половин-един час, да те помачкат, действа много. Точка номер 3. Правилно хранене. Друго много важно нещо е правилното хранене. Има хора, на които не им влияят добре определени видове въглехидрати и след като ядат такива, веднага се чувстват супер отпаднали, веднага им се приспива. Правилното хранене с съвкупност от режима на сън, правилната почивка помага на тялото да се възобнови до степента, в която трябва да сме винаги. И винаги трябва да сме на 100%, за да можем да инвестираме тези 100% в нашето ежедневие, да може да се развиваме. Затова научете се да си готвите, разберете си организма, какво ви влияе добре, какво не ви влияе добре. За някои хора може да е по-подходяща така по-вегетарианска диета с по-малко месо, за други пък може повече месо да им е по-нужно. Експериментирайте докато сте още млади, вижте кое ви влияе добре и яжте това. Колкото и незначително да звучи, елементарно да звучи, това е нещо, което с натрупване оказва голям ефект върху вас самите. Номер 4 е ограничаване на социалния кръг. Бил съм във всякакви среди, бих казал, че имам добри спомени, имам и лоши спомени, което е нормално, защото живота е на вълни, на приливи и отливи, винаги имаме позитивни и отрицателни спомени от него. Но правилното ограничаване на социалния кръг може да ни доведе много постижения и благополучен опит. Включително и отрицателния опит в това отношение пак е благополучен. Защото около нас има много хора, които, въпреки че ние смятаме за приятели, те цял живот стоят на едно ниво, не искат да се развиват и в същото време се опитват и нас да ни дърпат на своето ниво. Аз нямам нищо против хората, които живеят по начина, по който те искат. И всеки има право да живее живота си по неговия си начин, защото всеки има различна философия за живота, което е така. Но, когато ти искаш да се развиваш, искаш да постигаш нещо и искаш да се отличиш, не да бъдеш различен, а да се отличиш и да избягаш, даже не да избягаш, а да победиш средата, в която си и искаш да се качваш само нагоре, това няма как да стане, когато около тебе има всякакви личности, които ти казват, пия на ракия, нищо няма ти стане, хой меди, къде си, нищо няма стане, всичко е наред, всякакви такива мухабети. Това нещо ви дърпа назад. Колкото повече се повлиявате, а пък и колкото повече се борите срещу това, толкова повече се изморявате. Защото по едно време вече оставате с много негативни настройки към този социален кръг. Тук не става просто да зарежете всичките си приятели. Тук става въпрос да отседите едни личности от други личности и да решите с кои бихте комуникирали повече, с кои бихте комуникирали по-малко, но въпреки всичко бихте комуникирали, не е тотално отрязване. Въпреки че с течение на годините, социалните кръгове се отсяват. Аз помня, когато бяхме ученици, ние бяхме компания от 35-40 човека, цъкахме хек, пиехме бира и какво ли не сме правили друго, всякакви щуроти.
И даже още когато бяхме ученици, с течение на годините компаниите започнаха да се отсяват на по-малки компании. 5 човека от една компания отидат в друга компания, па от другата компания излизат 3 и отидат в еди коя си компания и всички се въртяха, докато накрая не останахме, примерно, 4 човека, които си комуникираме от 40. Така че това са напълно естествени неща от живота и не трябва да се чувстваме гузни за това. Номер 5, нещо, което изключително много ми е помогнало, е да се научи да излезем от зоната си на комфорт. Колкото повече стоим и правим неща само, които ни харесват, толкова повече спираме да се развиваме. Толкова повече. Трябва човек да се научи да излиза от зоната си на комфорт, да се научи да прави неща, които не харесват. Колкото повече ти се научиш да правиш неща, които не харесваш, толкова по-лесно ти е да се изправиш срещу света, защото света в повечето случаи ти поставя предизвикателства, всички тези предизвикателства са ти отвъд зоната на комфорт. И така ти без паника, без стрес можеш да се изправиш срещу него. Има хора, които са авантюристи, които са такива по природа. Нали, за тях това не се отнася, това се отнася повече за хора като мен, които колкото са социални, толкова са интровертни. Нали, обичат си комфорта, обичат си затворената среда. Аз също съм един от тях, но с годините, опит, работа, които съм изпитал, които съм извършил, реших да си поставя такъв навик. Поне първоначално беше поне веднъж в месеца да правя неща, които не ми са комфортни в самото начало, тъй като това също е дисциплина. Си бях поставил такава цел и малко по малко наистина започна да ми става все по-лесно и по-лесно. Все още има сфери, в които ми е доста трудно да изляза от зоната си на комфорт, но в професионална гледна точка бих казал, че нямам вече никакви проблеми. Сега малко ми е конфузно понякога, но въпреки всичко действам, правя абсолютно всичко, което правя в момента на тази ми работа е всичко изключително ново, никога не съм правил такива работи. Но въпреки всичко с отворена глава и отворени обятия, такъв просто се хвърлям напред. И действам. Точка номер 6 е спестяване. Едно от нещата, които никога аз не съм имал, това е било спестяване. Не знам дали защото съм израснал в по-бедно семейство или каквото и да било друго, но ние никога не сме имали спестявания. Въпреки че дори майка ми да е имала моменти, в които ми е говорила да спестявам, то пак нещата така са развивали, че никой от семейството ми не е имал абсолютно никакви спестявания. Всичко опирало до кредити, всичко опирало до борчове, всичко опирало до повече бачкане, за да изкараш повече пари, да можеш да избуташ. Което е много стрес, много изнемогване и много грешно. Спестяване. Много от важните неща е наистина да имаш една възглавница, аварийна, въздушна възглавница, пълна с пари, така че ако тръгнеш да падаш някъде, да може взимаш, оправиш се, пак я пълниш и продължаваш. И едно от главните правила е между 3 и 6 месеца. Смяташ си какви са ти истинските разходи, не прищявките, смяташ си разходите за ако си живееш сам. Колко ти струва квартирата, колко ти е тока, колко ти е храната, сметката за телефона, сметката за интернета. Всички тези работи ги сумираш, смяташ ги в 3 месеца, смяташ ги в 6 месеца. Първата цел – събираш пари за 3 месеца напред. Да можеш тези работи да си ги плащаш. Не дай си Боже, разболееш се, останеш без работа, останеш просто без работа.
нямаш доходи, какво става? Живота ти свършва. Или трябва да се прибираш при мама и тати, или трябва да се молиш на някой, или трябва да теглиш кредит, или трябва да взимаш заем. А така, имаш си някакви спестявания, вадиш от тях, плащаш и знаеш, сега трябва набързо пак да си върнеш спестяванията и продължаваш живота напред без никакъв стрес. Точка номер 7 ми е инвестиране. Друго нещо, което никой не ми е казал. Всеки ми е говорил за схеми, пирамиди, сега ще изкараме пари, сега ще купим една кола, ще припродадем, ама тази кола па дойде така развалина, дето даваш още 10 000 за нея, продаваш за без пари, само се молиш да си избиеш поне единия ремонт. Тук не става въпрос за схеми, тук става въпрос за инвестиране, за купуване на акции, купуване на фондове, за облигации и всякакви такива работи. Малка част от парите всеки месец и там единствено трябва да изберем, тъй като има два вида. За дълъг период, за къс период, което вече е търг, но за това нещо все още не ви го препоръчвам. За дълъг период за пенсия, примерно, за 20 години, 30 години спестяване, тъй като повечето хора биха искали да се пенсионират по-млади, а не на 70, както ще бъде сигурно за нашите набори, защото вече е 67 и 8 месеца или нещо такова. Тоест пенсионираш се и умираш, защото няма кой да ти плаща пенсията. Избираш си някакъв фонд, в интернет има много умни хора, които се занимават с финанси, те могат да дадат идея, горе-долу да ти обяснат. Даже в България има Invest Club ли се казваше, мисля, че Invest Club, това е легална организация, която е подкрепена от Министерството, нали, или удостоверена от Министерството, не съм сигурен, но момчето там има екип, те са екип, могат да ви дадат съвет, нали, в какво да инвестирате, как да си разполагате с финансите, какво да правите с парите си, къде ги инвестирате. Но за 20 години, ако започнеш на 20 години и инвестираш в правилен фонд, има вариант на 40 години да си натрупал изключително добър капитал, който да продадеш, нали, този фонд да го продадеш, от този капитал да продължиш да си живееш следващите 30 години, ако си правиш сметката, или да използваш парите за отваряне на собствен бизнес, което е следващата ми точка и тя е търсене на доходи. Какво ще рече търсене на доходи? Да си търсим работа за по-висок доход, да търсим варианти за бизнес, за откриване на бизнес, защото в крайна сметка това, което ние продаваме, е нашия живот. Всеки казва, аз си продавам уменията. Ти не си продаваш уменията, ти си продаваш живота. Ти имаш ограничен срок. 70 години, 80 години, 90 години, никой не знае. 100 години ти ще удариш на куково лято. То вече с всичките химии и мърши, дето нахранат, няма как да стане 100 години да удариш. Ама, дето се вика, поне ще живееш 80. Това означава, че ти имаш 80 години. Всеки Божи ден ти продаваш най-хубавата част от деня си на някой за без пари. Научи се да си цениш живота. Животът ти не струва 25 евро на ден или 30 евро на ден. Животът ти е безценен. Точно за това се научи да търсиш места, ниши, където животът ти струва най-много. Вярно, трябва наистина да имаш умения за това нещо, но се научи да търсиш местата, в които животът ти е ценен най-много и никакви други не трябва да те интересуват. Защото като се разболееш, шефът ти няма да дойде при тебе, няма да ти плати операцията. Ако останеш без крака, пак никой няма да дойде при тебе. Каквото и да се случи с теб, фирмата не я интересува. Никой не го интересува. Само твоите родители ги интересуват, твоите приятели и теб. И въпреки всичко,
твоите приятели може да си останат само с интереса и да не ти помогнат. Тоест, оставаш само ти и семейството ти. Ако семейството ти има възможност да ти помогне по един или друг начин. Затова научи се да се цени живота, тялото и търси къде ти живееш най-дълго. Защото, примерно, ако е така един общ пример, да речем в България работиш за 700 евро на месец, в Германия, да речем, работиш за 2100 евро на месец. Да речем, което е 3 към 1. Това означава, че ти в Германия живееш 3 месеца, в които в България би живял за един. Вярно, разходите са до някъде различни, но и до някъде са по-евтини. Защото на мен живота, примерно, тук ми е по-добър, отколкото в България, въпреки че ми е много по-тежък живот. Но аз съм дошъл с цел да събера всички тези спестявания, да компенсирам за годините, които съм изгубил и да измисля начин как да вада още повече пари и да натрупам допълнителни доходи. Точка номер 8 е да не се изхвърлям. Човек по едно време, когато започне за първи път живота да му се получават нещата, да речем, започва много да си вярва, започва много да се изхвърля и всичко пропада. Това е поради липса на дисциплина. А всички тези неща, които коментирах до тук, са свързани с дисциплината. Да спортуваш, да се разтягаш, да се научиш да спиш когато трябва, да се научиш да ядеш каквото трябва. Абсолютно всичко това изгражда дисциплина. Да спестяваш, да инвестираш всеки месец, да си категоричен, че определена част от дохода ти отива еди къде си. Това всичко е дисциплина. Това нещо не става за 5 минути. Отнема време. Всичко това са нови сфери и всичко иска време. Точно за това винаги имайте едно, преди да скочите някъде, да направите нещо, обмислете, спрете и обмислете. Защото наистина може да се изхвърлите, а едно изхвърляне може да ви коства години назад. Аз така, като започнах да трейдвам, като си мислех, че много започват да ми се получават инвестициите, реших да пробвам и с трейдване на акции. Изяде ми повечето финанси и го зарязах това трейдване. Сега малко се връщам отново назад, да си наваксам и след това с повече замисъл отново бих пробвал различни работи. Номер 10 е четене на книги. Едно от нещата, които забелязваме, е, че много малко хора в днешно време четат или четат литература, която би им била полезна в реалния живот. Аз също чета комикси, чета романи, чета художествена литература, но последните 10 години сигурно почти не съм чел абсолютно никаква литература, която би ме усъвършенствала. Точка номер 10, четене на книги, бих я и преименувал като себеусъвършенстване. Това, което ни трябва, особено когато искаме по-стабилен и по-сериозен доход, е да владеем неща. Да владеем неща, но също така да владеем и себе си, и нашата преценка за света. А това става с книги. Казвам го като модерен 30 годишен човек. Книги. Книгите наистина са съкровища. Да четем, да се образоваме. Това ни променя мисленето, виждането за света, тъй като има
има поговорка за един е гумно, за друг е злато. Това всичко идва от нашия кръгозор. Какво знаем, какво можем, какво може да направим, възможностите, които очите и мозъка ни вижда. Това няма как да стане без опит. Но проблема е, че опита изисква живот, изисква време. За да компенсираме ние това време, за да не го губим на празно, тъй като колкото повече живееш, толкова повече опит трупаш, четем книги. Тези книги ни дават опита на други хора. И ти казват, тогава стана това и това и това, ние направихме това и това и това, получи се еди, какво си еди, що си. И ти сега на базата на това уравнение, което имаш, може просто да замениш обстоятелствата спрямо това, което е при теб в момента и да се опиташ да си направиш нова преценка за резултата, който ще дойде. След което първи път може да сбъркаш, втори път може да сбъркаш, трети път може да сбъркаш, четвърти път вече ще се получи. Но губиш по-малко време за трупане на опит. Номер 11 е също откриване на света, който по същия начин е свързан с промяната на кръгозора. За първи път дойдох в Германия, когато бях на 21 години. Немски говорех що годе и дойдох да работя в българска фирма. Опита с българската ми фирма не беше много благополучен, но за сметка на това срещнах интересни хора. Видях най-важното нещо. Видях какво е да живееш в друга държава. Не съм отишъл просто на екскурзия за една седмица, а съм бил в друга държава, влязъл съм в системата на другата държава. И съм видял как живея аз, как живеят хората, каква е разликата между мен и човека срещу мен. Което много ми помогна да придобия една преценка за какъв е живота ми вкъщи, строя ли си да стоя вкъщи, какво бих направил. След това се върнах в България, опитах се да развия някои идеи за бизнес, не се получи, което е напълно нормално, но те идеите, които имах все още не бяха за времето, в което се опитвах да ги правя. Но въпреки всичко, това ми даде ясна насока какво точно искам да направя с живота си. Затова, ако имате възможност, отидете в друга държава за известно време, поживейте там, поработете там, стойте далеч от други сънародници, колкото и грубо да звучи. Не знам защо, но повече проблеми в чужбина съм имал от сънародници, отколкото от чужди хора. Точка номер 12, която е последната, е контрол на финансите. Също много важна дисциплина. Имам Excel таблица, даже има един YouTube канал How to Live Your Rich Life. Пича там обяснява за инвестиране, спестяване, глезене, как да живееш богатия си живот, и той предлага една таблица, която аз изтеглих, преработих и сега използвам в ежедневието си. Тази таблица гласи така: 50-60% трябва да са ти разходите, 10% трябва да са ти инвестициите, между 5 и 10% трябва да са ти спестяванията и между 20 и 35% са ти разходите за глезене. Това означава да ходиш на кино, на ресторанти, на картинг, ако щеш, или на симулатори, да ходиш на масажи и всякакви други неща. И е много, много полезно да се научиш да гледаш къде ти отиват парите. Е едно от най-полезните неща, които може да имаш. Защото колкото повече гледаш
колко харчиш и за какви тъпоти харчиш, толкова повече се изнерваш. Поне при мене беше така. Гледам, че си харчи парите за някакви супер тъпоти и такъв си викам, как мой съм толкова малумен, за да си харчи парите за това. Защото си мисля, че аз имам, а то е ефтино, ама накрая като ги събереш и гледаш, че ти отива някаква супер голяма сума за тези неща. Та контрол на финансите. Една табличка, може да отидете на неговия канал, теглите си го, правите си на български, в нея допълнително може да си вкарате, ако имате кредити, разходи, всякакви други глупости. И всеки месец, дори и с малка заплата, като си направим въздушната възглавница, която е за 3-6 месеца, след това като започнем да инвестираме в правилните сектори, като започнем да обмисляме и в какво да инвестираме в себе си, т.е. какви неща, било дали да станем строителен техник, било да научим някой друг език и да си позволим да работим работа в чуждоезикова сфера, която до някъде се води по-заплатена. Или пък да усвоим AutoCAD, чертаене, ElectriCAD, ArchiCAD или друга програма за чертаене на планове и да станем един вид чертожник, който да помага на архитект или на инженер. Има много сфери, които са така по-заплатени, или пък като мен, може в чужбина идвате, за 5 години си пръскате газа от работа, нали, за по-сериозен капитал. По тази таблица хем си живеете сравнително нормално, защото в момента мога да си позволя да ходя на масаж и да излизам по няколко пъти в месеца, ако реша, и включително да спестявам и да инвестирам в себе си. Излета да се връщате и правите каквото искате. Идеята е в крайна сметка ние да сме щастливи и да живеем нашата визия за живот, така да кажем. Как да се изразя за завършък? По-малко социални медии. В социалните медии има много мошеници, които представят различна, по-скоро лъжлива илюзия за богат живот, за младени. Изкачате някакви 20 годишни, дето ходят по Дубай, дето ходят по еди къде си, имат някакви коли, дето ние примерно не можем никога да си позволим. Има такъв бизнес. Това са хора, които си отварят YouTube канал с фалшиво съдържание, теглят абсолютно, взимат под лизинг, под наем, супер коли, супер имения, имат си оператор, той ги снима и те създават фалшива визия за живота, така събират сабскрайбъри, от които вадат пари и продължават. Това е вид бизнес. Не вярвайте на абсолютно всичко, което е в социалните медии и никога не се сравнявайте с друг 20 годишен. Защото всеки е тръгнал има различен старт и всеки има различен финиш. Вие просто се научете на дисциплина, дайте си преценка какво искате да имате след 20 години, защото няма как да стане утре. Абсолютно всичко изисква време. И това време, повярвайте ми, когато работите с цел, това време минава много бавно и много тежко. И затова ви трябва много добра дисциплина. Научете се на дисциплина и си оправите живота и да не ви пука за абсолютно никой. Защитавайте си позицията, защитавайте си вижданията и не позволявайте на никой да ви дърпа назад. Това е за всеки един 20-30 годишен, дори може би и 40, там ще бъде по-трудно. Но да, бъди жив и здрав, успех
и не се предае. Защото след всеки залез идва и изгрев.